Програмата продължава. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването 18+, и с мен Кристиян Гаров. В следващите минути ще говорим с моя гост за една тема, която започна да се нашумява в публичното пространство от средата на миналата година, а именно кандидатурата на нашия град за европейска столица през 2019 година. Тук при мен мой гост е Андрей Киряков, един пловдивчанин, който се интересува от всички проблеми на нашия град. Той също е подготвил проект за кандидатстването на нашия град за европейска столица на културата през 2019 година. Телефона е 640-366, на който може да се включите в нашия дебат през следващите минути. Здравейте, господин Киряков. Здравейте. Да хванем бика за рогата, както се казва. Трябва ли да Пловдив да участва с някой град, да има обща кандидатура, или е по-добре самостоятелно да участваме в... Ами да. Това беше една от първите теми, които се появи в публичното пространство преди 2-3 месеца. Трябва ли кандидатурата на Пловдив да е самостоятелна за европейска столица на културата, или трябва да кандидатстваме заедно с София, или може би с Варна или Бургас? Моето лично мнение е, че трябва Пловдив да кандидатства самостоятелно. Няма нужда да разчитаме на подкрепата на София. Да чуем се първия зрител и ще продължим. Ало, добър ден! Ало. Слушаме ви. В ефир сте. Намалете звука на телевизора и говорете. Разпадна се връзката. Да, вие споменахте, че е по-добре Пловдив да участва самостоятелно. Защо? Ами защото ние, ако нямаме основания да участваме самостоятелно в един древен град, може би най-древния в Европа, с страхотно историческо наследство, с невероятни природа, тепета, няма кой друг просто да участва самостоятелно. И може би това беше така малко провокирано от София, тази идея да участваме заедно с столицата, защото първо те се страхуват от конкуренция на Пловдив. И второ, опитваха се да ни убедят, че нямаме достатъчно време да кандидатстваме, да се подготвим документите, но това съвсем не е така да е. Имаме около година и половина чисто време за подготовка на кандидатурата на Пловдив. Всъщност малко да се върнем по-назад. Тази инициатива Столица на културата, Европейска столица на културата, започва се появява през 1985 година по инициатива на гръцката актриса и министър на културата Милина Меркури, която е една легенда в Гърция, но в България е почти непозната. И постепенно така тя общува с френски, мисля, министър на културата, и между тях така се заражда идея европейската общност, освен на икономическа, да се развива и на база на културно сътрудничество, така да се каже, нали? И вече колко 25-30 години всяка година се избира в една европейска държава, няколко пъти в две, столица на културата. И дори, значи за тази година столица на културата са съответно град Марибор в Словакия и едно малко градче Гимараеш в Португалия. Значи става въпрос за много малки градчета. Ето Гимараеш, аз едва го открих на картата, макар че е исторически град. Той е малък град. Искам да кажа, че пред такива, разбира се, всички големи градове вече са били столица на културата поне поведнъж, но в този смисъл всеки един град има шанс за кандидатство за столица на културата. Какво говорим за Пловдив, нали? Другото, което трябва да се разбере, което зрителите не знаят, че
за 2019 със сигурност един български град ще бъде столица на културата. А каква е конкуренцията на нашия град? Кои са другите кандидатури, освен София, нали, където разбрахме вече, че те се притесняват от нашия град, нашата история и искали да бъдем с една кандидатура с тях. Другите, предполагам, Варна, като също голям град. Да, Варна, със сигурност Русе, Велико Търново изяви желания и няколко по-малки града, като Кюстендил, Шумен. Чу се, че и те изявяват желание да участват в това състезание. Бургас по едно време казах, че ще участват самостоятелно, после ще участват заедно с София. Не знам, но повече, доста. Софиянци нещо искат към всички така участници в конкурса да се присламчат, ако могат. Ами да. За съжаление... Първо с Пловдив, след това с Бургас. За съжаление, да, значи те вместо да проявят така едно кавалерско отношение и да отстъпат тази инициатива на други градове в България, да могат и те да се развиват по някакъв начин. Това е поредното събитие, което те искат да предърпат към столицата и да остават, нали, провинцията пак, как да кажа. Значи, тази инициатива е създадена точно за това не е големите градове да стават още по-големи и по-значими, а по-малките градове да могат да се развиват и да изобщо създадена е за по-малките, така не за столиците по принцип на една държава. Сега в случай като миналата година Естония, нали, и Финландия бяха, там бяха двата града европейска столица на културата, нали, за Естония Талин столицата беше, но те просто са малка държава и нямат, да кажем, друг подходящ град, но ние с хубави големи градове имаме голям избор. Просто да видим кой... Това е едно така благородно състезание между българските градове и да видим кой ще предложи най-добра програма, концепция и кой ще спечели. Нали? Като споменахте за концепция и програма, факт е, че вие вече сте изготвил вашата концепция за как виждате нашия град да стане европейска столица на културата. Да ни разкриете малко от това, което сте включили в своята програма. Ами да, значи преди 2 месеца беше обявен конкурс за концепция на тема Пловдив европейска столица на културата 2019. Продължи този конкурс около 1 месец и подадах 32 човека, организации, колективи, всякакви такива организации са подали концепции, нали, включително и аз съм един от тия 32. Да, по последна информация прочетах сутринта, че са 34. Да, може би 34. Обявена е, нали, така парична награда, стимул. Да, стимул за участниците в конкурса. На първа награда беше 3000 лева, 3000. Втора 2000 и на трето място 1000 лева. Да. Има и награда, нали, което може би е привлякло малко повече участници, отколкото може би щяха да участват. Ами моята концепция е почти така изцяло историческа, археологическа, понеже това ми е специалността. Момент само. Така, аз съм тръгнал тръгнал съм хронологически, може да се каже. Имам програма за праисторическите времена, за най-древните времена, така в Пловдив. Да ги популяризираме. После продължавам през тракийско време, римско време, гръцко време, средновековие и, разбира се, съвременната част на концепцията, която съм озаглавил за време и бъдеще. Нали? Някакви иновации включили ли сте в вашия проект? Нещо, което до сега не е правено в нашия град, има възможност да бъде реализирано лично според вас? Ами, значи да почнем. Една от първите идеи, която ми дойде, се роди тук точно в Пловдивска обществена телевизия. Изглежда, значи, вашата телевизия така предразполага към творчество. Става въпрос за един праисторически парк в
праисторически кът може да го разположим примерно в Лаута или в някакво друго подходящо по-широко пространство, където да бъде популяризирано праисторическото изкуство, за което не се знае почти нищо в България. Значи, не е популярно нито сред... Не знам дали се изучава в момента в училище, но ние като бяхме ученици, тия неща не се изучаваха. Става въпрос за такива ни формички, статуйки, керамични форми, кани, панички, неща, които са били изработвани преди хиляди, 3, 4, 5 хиляди години, с много интересни форми, много интересни форми, понеже древният човек не е имал какво да гледа, както ние в момента гледаме разни примери. Той е гледал от природата форми, сам се е измислял уникални, с три крачета, с косени, всякакви форми. И всъщност, веднъж, когато говорих с един човек, който се занимава с производство на такива репродукции на тези съдчета форми и ги продава на морето. И ми каза, румънците идват и те, понеже тая преисторическа култура била на територията на България, на Румъния, на Гърция, на Турция, на целия полуостров. И казва, румънците идват и те ги познават и казват, това е наше, и си купуват, това е наше. Българите идват, гледат, викат, какво е това, нищо не им говори и си подминават. И викам, това е срамно, нали, румънците да познават праисторията, да ги препознават тия неща, а пък ние да не ги познаваме. И в тази връзка ми хрумна, че един такъв парк, който да се реализира като под формата на, как се казва, модели, макети на такива форми, предмети, статуйки, и така може да бъде оформен като детска площадка, където да си играят децата, да ги научават, или като някакъв парк с алеи да се разхождаш и да ги разглеждаш. Нещо от този род. Просто за популяризиране на праисторическата култура. Може да бъде направено също така възстановка на жилище, как е изглеждало през праисторията, макети, да можеш така да влезеш, да видиш стопанския двор, занаятчийските работилници и така нататък. Тези неща на Запад, нали, всъщност ги имат. Са прави на Запад, но в България може би няма такъв тип модел. Така, да, малко стана... Друга насоченост от вашия проект да ни разкриете пред нашите зрители, освен на този праисторически парк, който имате като идея? Да, другите са някои възстановки, може би, от тракийско време и от класическо време. Значи, може да се направи възстановка с участието на граждани, на групи, на гости на града, актьори, любители, всякакви. Възстановка на представления, такива офически, възстановка на игри, които са играли тук в града по време на тракийско време или на римско време. Примерно за римско и гръцко време, когато тук, нали, са били... Това е по-дълга история. Може да се възстановят нещо, така форума, пак с възстановка на събития, някакви... Да покажем, нали, как е стало управлението, гладиаторски борби, нали, които са по-атрактивни, може да се покажат някакви такива неща. И Вие с илюстрации тук виждате. Да, с илюстрации да е по-интересно. Не знам дали беше честно да слагам илюстрации към концепцията. Но в общи линии около това се върти вашия проект, който сте... Това се върти историческата част, някои възстановки, реконструкции, представления. Другото, което би могло да се направи, така, за съвременната част съм оставил по-свободно, нали, един вид творците сами, значи да им се даде възможност, те сами ще се изявяват, се измислят, особено по-младите, нали, които тук пловдивчани. Просто трябва да ги оставим на свобода и да дадем някакво пространство, да им определим някакви улици или
паркове или места, където те могат да се изявяват. И съм сигурен, че те сами ще се намерят достатъчно свежи идеи, така да се каже, които да се изявяват. Да, ние чухме доста така интересни идеи, които сте включили в своя проект, но да ви върна пак към конкурса и по-точно искам да поговорим за организацията на този конкурс. За това Пловдив да кандидатства за Европейска столица през 2019. Смятате ли, че някакси рекламата на нашия град беше достатъчна за популяризирането на един такъв мащабен проект? Ами не, все още не е достатъчна. И ако не, защо? В кои насоки трябва да се наблегне повече? В кои ли не? Значи, имаме такова наследство. Прочетах в един форум мнение на един човек, който казваше: Пловдив стои върху златна мина, буквално, а тази мина, златна мина, изобщо не се използва. Става въпрос за културно-историческото наследство в града, което изобщо не е популяризирано, изобщо не е разработено. Няма достатъчно справочници, табели по обектите, не са и достатъчно добре консервирани, изложени тези римските, които всеки ги знае, джумаята, стадиона, небетите, театъра, разни църкви, базилики, форума, изобщо. И една такава програма, примерно, като моята концепция, ще даде възможност да бъдат възстановени, реконструирани и най-важно да са функционални. Значи, може би в момента липсва една такава функционалност на тези обекти. Няма достатъчно добър достъп, връзка между самите обекти. И затова трябва да бъде помислено как не само да ги реставрираме, но да ги включим в, както се казва, в градската среда, да станат по-достъпни тези обекти. Нали, в момента, за да форума, те са римския форум до площата, е ограден, нали, изолиран. Трябва да влезеш, да прескачаш някакви огради, стълби, за да влезеш да го разгледаш. Или Одиона също е достъпен само от една страна. Може да бъде направен, да бъде достъпен от две или от три страни, така да може да се направи една обиколка, нали, да се свърже по някакъв начин с стълбички, с нещо. А вие това описали ли сте го, тези неща, които сега споделяте, как могат да се... Да, аз съм го описал накратко, понеже концепцията беше ограничена до 5 страници. Значи искаха само 5 страници концепция и затова съм го описал най-накратко тези неща. Но ако проявят интерес след една-две седмици, ако ми се обадят евентуално, ще разработя в пълния вид, така да се каже. Но което е важно да се знае, че всички тези концепции, цялата тази подготовка, която тече в момента за столица на културата, може да бъде използвана, дори и Пловдив да не бъде избран за столица на културата, може да бъде използвана като една първоначална инерция, това го пише и в така, като една първоначална инерция за развитие на културни програми, изобщо за развитието на тези проекти за града. Може да бъде използвано, независимо, че няма да станем столица. Сега, нали, ние се борим да станем. Сега... Да. Някаква нотка на негативизъм усещам във вас, като че ли. Не на негативизъм, по-скоро на лек песимизъм, да. Защо? От какво е породено това нещо? Ами, тук трябва, може би, да стана малко критичен, което... Защо пък да не? Да. Ами, пловдивската, така да наречем, културна интелигенция, пловдивските културтрегери, все още мислят в един така сини стари измерения. Просто за тях културата е стария град, галериите, центъра, някакви такива събития като опера, театър, музика, които вече сега трябва да си признаем, че са важни, но в момента идва ново поколение, идват нови
хора с съвсем различни представи за култура, за идеи и на тях някои от тези неща им се струват направо, нали, смешни. И изобщо няма да мога да привлечем тяхното внимание с стари дейности и инициативи, нали, които са традиционни, да ги кажа, не стари. И затова, примерно, аз също съм споменал